2003 година мюфтийското настоятелство и главният мюфтия поставя в Софийският съд молба да бъдат правоприемни на вакъфските имоти. 10 години тази молба трупаше прах в Софийския съд, но се намери послушен съдия, който реши делото. И днес започва лавинообразно един процес на връщане на джамии. Днес от площад 20 юли, а за гостите на града ни ще кажа защо е 20 юли, в памет на мъченически загиналите и изклани над 1000 карловци през 20 юли 1877 година. От този площад заявяваме, че ние водим борба не само за Куршум джамия. Ние издигаме своя глас да защитим това, което искат да ни вземат в Кюстендил, в Дупница, в Самоков, в Враца, в Ямбол, в Шумен, в Карлово. Защо именно се насочиха към Карлово? И защо първото решение на окръжен съд е в Карлово? Защото най-много ще заболи българина в Карлово до къщата на Левски да има действаща джамия. Да, но ние няма да позволим. Сега в момента се водят 83 дела за връщане на джамии, но това е само началото. Главният мюфтия официално заяви: след джамиите идва ред на имотите и на горите. От този площад се обръщам към тези, които все още могат да чуват, че се връща и възстановява това, което ти си изградил и което е твоя собственост. Това, което си заграбил с ятаган, с кръв и сълзи, не може да се възстановява. Днес много хора отправят своята гняв и ярост към главното мюфтийство. Аз сигурно съм един от тези, които не съм в тези редици, и ще ви кажа защо. Не е виновен този, който яде баницата, а този, който услужливо му я поднася. В цялата история на България винаги са намирали такива българи в кавички, които са бързали да докладват на килимчето, че поставената задача е изпълнена. Уважаеми карловци, радвам се днес, че виждам толкова много хора, някои от тях са сълзи в очите си. Бяхме в будна кома, когато ни взеха водно-електрическата централа. Спяхме дълбок сън, когато ни взеха завещаното от Евлоги Георгиев текстилната фабрика. Виждам, че сме се събудили, а този, който тръгва срещу хората, далеч няма да стигне. Карлово заема особено място в сърцето на всеки българин. Когато кажеш Карлово, разбираш, че там е роден Апостола. Какво искаше Апостола тогава, когато ни завещаваше? Искаше да види България сред първите европейски народи, благодарение на нашите взаимни усилия. Апостоле, това можеше да се случи, ако имахме политици с твоя морал и с твоето тефтерче. За съжаление, на жълтите павета политиците са като Христо Бисеров, заместник председател на Народно събрание, и в джобовите им, освен шумоление на банкноти, може да срещнете и тефтерчето на Златанов. Уважаеми присъстващи, до кога ще е така? Апостола го е казал: зависи от нашите дружни сили. А това, че днес всички дружно сме се събрали на този площад, отговаря на въпроса: няма да е задълго. Благодаря ви. Давам думата
здравето на легендарния отец Амбарев да благослови Карлово и България.